Да. Не снимай за времето. Да не снимай? Снимай, снимай. Къде има рък? Ми капни ми къде е живеем? Кой кой? Че ги е топлен. И цък. Ужасно. Не, бе, тук къде цика? Да, имам прибрат, съм брат му на никога. А брат му тук е? Къде е? Тук ли работи, какво прави? Или кара влака? Кой? Брат му. Той се казва Габриел, е? Мама, да. Ето го пак ме се е смачкал малко. А, сега ли е на чисто име? Ей, Тони! Събори се! Ало! А, да. Няма толкова хора сега. Една бабичка. Една там и групата. Значи Иван го наблюдава и те.